Здравейте отново! Сега ще ви прочета една много поучителна приказка за това колко е важно да бъдем чисти, подредени и прилежни. Казва се сливи за смет. Сливи за смет. Смет, знаете ли какво е? Смет значи сливи за боклук. Смет, събран боклук. В едно село живеел трудолюбив и умен мъж. По цял ден той работил в голямата си овощна градина с сливови дървета. Всяка година те са отрупвали седри и сладки плодове. През есента стопанинът ги обирал с помощта на сина си, а после продавал сливите в близки и далечни села. Синът му пораснал и станал момък за женене. В цялото село обаче нямало ни една мома, която да му хареса. Една била висока за него, друга била твърда едра, имало, разбира се, и красавици, но те били глезени и не похващали никаква работа. Бащата се видял в чудо, не знаел как да помогне на сина си. Веднъж като се разхождал из овощната градина, една едра слива се откъснала и го ударила по главата. Мъжът я вдигнал от земята и изведнъж се сетил какво трябва да направи. На другия ден натоварил една каруца с най-едрите и хубави сливи и тръгнал на път. Още в първото село спрял на площада и се провикнал: „Сливи за смет продавам! Сливи за смет!“ Тоест, вместо за пари, сливи за боклук. Селяните отначало не вярвали, че мъжът не иска парички за сладките плодове. Но ето, че една жена донесла старо ведро със смет, която смела набързо от къщата си. Мъжът се засмял доволен и го сложил на кантара. Колкото тежала сметта, толкова сливи дал на жената. Ти да видиш. Жени, моми, баби, булки разшетали се да метат къщите си и да се надпреварват коя повече смет да събере, да повече сливи да вземе. Пък смет дал Господ колкото искаш. Една носи цял чувал, друга крина, трета пълна престилка. Носят и се хвалят: Мари, я гледай колко смет събрах из къщи. Добре, че дойде такъв глупав сливар, че да му я дадем. Пък аз цяла година да събирам, не мога да я събера всичката. То се насъбрало, колкото искаш. Сега на бърза ръка посметох малко, че ми се ядат сливи. И човекът взимал сметта и давал сливи. Всички доволни. И той весел, не може да се насмее и нарадва. Най-накрая дошло едно хубаво момиче. Стискало малко смет в една кърпа и то рекло сливи да купува. Хубава девойко, много малко си събрала, за толкова смет какви сливи ще ти дам? Донесла бих и повече, чичо, ама нямаме, хич нямаме. И тя тая не е от нас, дадоха ми я съседите, задето им помогнах да метат. Като чул това, човекът много се зарадвал. Такова чисто и работливо момиче щяло да бъде най-добрата къщовница. Без да се бави, той отишъл в дома на девойката, която била сираче и живеела само с майка си. Варосаната къщичка блестяла от чистота, а в градината цъфтели красиви цветя. Само след няколко дни бащата се върнал с много годежари и синът се изправил пред девойката. Дамата били лика-прилика и се харесали от пръв поглед. Скоро вдигнали голяма сватба, на която всички яли, пили и се веселили, а хората започнали още повече да уважават умния мъж, който продавал сливи за смет, а намерил истинското богатство за сина си. Разбрахте ли, деца, поуката? Да. Който е добър, който е чист и подреден,